Добро утро на всички. Пускаме бързо включване с строителството на новия пазар за натурални продукти в село Неофит Рилски. За да има здрава нация е важно да има здрава храна. Не може едно цвете да го поливаме с нафта и да очакваме то да расте. Ето ги нашите майстори. Ще видите магиосници. Почнаха първата къщичка. Тук ще има много къщички. Плюс ето тези магазинчета, които са там. И ще стане един страхотен пазар за натурални продукти. Отдолу виждате с медна обшивка. Наистина ще бъде красив. Ще стане и коледно базарче. Когато има Коледа, празнично за различни събития. Но най-важно, българските майстори си влагат труда в България, правят нещо уникално. Ще бъде красиво, подобно на тази сграда. Полезно, ще развива българските производители. Всички продукти тук ще са без консерванти, нито един няма да е с консерванти. И ще правим здрави хора и в България, и в чужбина, които ни посещават. Ще ви включваме от време на време, за да виждате развитието на едно пазарче и да виждате как продължаваме с промяната на България и населените места, докато другите крадат